Това видео достига до вас с подкрепата на Агенция Пътна инфраструктура и техните чисто нови електронни винетки. Малко ще пече. Преди време бях направил едно видео, където говорих за това как да станеш фриленсър. В видеото обаче не съм сигурен, че засегнах едни от важните неща, а именно каква е цената на това да преследваш своята мечта. Не ме разбирайте погрешно, аз изключително много харесвам това, което правя и по никакъв начин не съжалявам за стъпката, която направих от нормална работа. Всъщност да започна да работя за себе си, да стана фриленсър. Въпросът е, че това нещо идва на определена цена. И това, което го виждам, е, че не всеки е готов да плати въпросната цена. Тоест, не всеки си дава сметка какво всъщност означава това да си е сам шеф. И когато оставим настрани чисто романтичната страна, нещата от типа на мога да си работя когато искам и да си почивам когато искам, какво всъщност се случва, за да можеш да си работиш когато искаш и реално дали работиш когато искаш или какво се случва? Тъй като съм счетоводител по образование, искам да започна първо с чисто финансовата страна на нещата. Имайте предвид, че не малка част от парите, които ще изкарате като фриленсери, ще отидат за данъци, осигуровки и куп други неща от рода на счетоводство, такса, банкова такса, и регистрация на фирма и какво ли още не. По много груба сметка, това спокойно могат да са 20, дори 30% от приходите ви. Не от печалбата ви, от приходите ви. Тоест 20 или 30% от приходите означават, ако този месец сте изкарали 1000 лева, това са 200 или 300 лева от тях, директно. Другото нещо, което трябва да имате предвид, когато говорим за данъци, е и 10% плосък данък. Тоест 10% данък на всеки ваш приход. Но тези сметки са по-ясната страна на нещата, така да го кажа. И е по-лесно да си направиш тези сметки предварително. По-забавното са останалите неща. Другата страна на нещата или другата страна на цената, която всъщност се заплаща. И тя е по-сложна. За някои хора е и доста по-трудна. Въпросната цена зависи много от това какво правиш. Но аз ще дам пример с моята работа, за да си дадете сметка всъщност какви са трудностите. Аз снимам доста сватби. Повечето от тях се случват през уикенда, петък, събота, неделя, най-вече събота и най-вече през лятото. Тоест от някъде от април-май до септември, понякога дори до октомври. Не знам дали си давате сметка, но това означава, че няма свободен уикенд, летен. Когато всички твои приятели са на море, на Балкан, на градина, правят се на нищо или се отиши някъде в чужбина, ти всъщност работиш. И то работиш доста сериозно. По 10-12 часа, понякога дори и повече се получава. Дали изобщо се виждаме, нямам си идея. Както казах, през уикендите, когато вашите приятели си почиват, вие всъщност работите. Поне ние, сватбените фотографи, и видеооператори, и диджеи, и въобще всички, които сме в сватбения бранш. Оказва се, че това е огромна цена. Огромна цена. Аз самия не си давах сметка, но представете си колко е трудно да поддържате приятелски отношения, а до някъде и връзка, с хората около вас, които всъщност от понеделник до петък работят, а събота и неделя са свободни. А вие, събота и неделя сте много заети, а от понеделник до петък сте малко по-малко заети. По никакъв начин не казвам свободни, а малко по-малко заети, защото има обработки на снимки, срещи с клиенти и какво ли още не е за правене.
Та от тази гледна точка, това да работиш събота и неделя изобщо не изглежда толкова романтично, колкото си представили други хора. Другото, преди една-две години аз работех много късно вечер. Обработвах снимки обикновено от 9-10 вечерта до към 3, 4, 5 през нощта дори. Една нормална нощна смяна. Това означава, че ти пропускаш нормалния ритъм на хората. И всъщност, когато ти си лягаш, те горе-долу тогава стават, за да ходят на работа. Това също се оказва огромен проблем. Въобще има едно много голямо неразбиране на това какво означава да си фриленсър. Познавам колеги, които успяват да направят баланса между лично време и работа, но много е трудно. И по-реалистичното всъщност е да залитнеш в една от двете крайности. Или работиш постоянно и почти нямаш свободно време, или почти не работиш и имаш цялото свободно време на света, но пък тогава финансовото измерение на нещата е доста по-кофти. Тук отново залитнах към фриленсърските неща, но искам да спомена и нещо друго, което всъщност е една индиректна цена, която плащаш, когато решиш да направиш хобито си професия, и това е, че ти вече нямаш хоби. Познавам достатъчно много хора, които без значение дали фотография, видеография или нещо друго, например графичен дизайн, интериорен дизайн и така нататък, било им е хоби и в един момент решават да го направят професия. Когато нещото е хоби, ти можеш спокойно да разполагаш с цялото време, поглеждам само микрофона, какви са нивата на звук, надявам се ме чувате добре. Когато нещото, твоето нещо е хоби, ти можеш да разполагаш с цялото време на света да го практикуваш и то го прави за себе си, за лично удовлетворение. Когато обаче започнеш да го правиш за други хора, за клиенти, нещата стават много по-интересни. Много по-интересни от гледна точка на това, че вече не ти определяш кое и как искаш да бъде направено, свършено, кога да стане и така нататък, а започваш да се съобразяваш и по-скоро да си повлиян от нещата, които твоите клиенти искат. Дали ще е друг цвят, дали ще е друга обработка, дали ще е друг момент във времето и така нататък. Но всичко това вече не са твоите неща, а са нещата, които правиш ти за своите клиенти. Много мои колеги, това го виждам всяка година, влизат в фотографията, не само сватбената, влизат в фотографията и видеографията, супер нахъсани и с до някъде очакването, че нещата, които те харесват, ще бъдат харесвани по точно същия начин и от техните клиенти. Практиката обаче показва, че това далеч не е така. И за съжаление виждам много често как в рамките на година или две хора, които са много добри в техните си неща като хоби, започват да ги намразват. И това е супер тъжно. Започват да ги намразват, защото това вече не е тяхното си нещо, а е едно чуждо нещо, което те вече не харесват. Не харесват да го правят, не харесват всички свързани с него допълнителни неща, като администрация, разговори с клиенти, срещи, какво ли още не е. И спират да го правят. Продават техниката, спират да снимат, спират да правят дизайн или каквото и да е тяхното нещо. Просто го намразват. И пак казвам, не искам да звуча черноглед, а просто да създам реалистични очаквания какво може да се случи, когато решите да направите хобито си професия. И тук дори не искам да отварям скоба за това, че всички около вас ще считат през цялото време, че вие сте свободни. Могат да ви занимават с абсолютно всичко, което няма лошо, но въпросът е, че всички считат, че щом си фриленсър, ти всъщност няма какво да правиш през деня, вероятно и вечерта, и всичко живо може да се занимава с неговите си неща, малки услуги, малки неща и какво ли още не, които прекрасно е човек да се социализира, обаче които отнемат адски много време, през което реално ти можеш да изкарваш пари или поне да си правиш твоите си неща.
Още нещо. Ако решите да направите хобито си професия и сте свикнали да имате отпуска, примерно 20 или 21, 2, 3, 30 работни дни в годината, отпуска от предишната си работа, отпуска ли? Няма такова нещо. Цялата отпуска е неплатена. И опита показва, че няма да имате лукса да си взимате кой знае колко много отпуска. Защото това е време, през което всъщност няма да изкарвате пари. Платената 20-дневна отпуска, това е мираж, лукс, бих казал дори аз. Но пък ако успеете да се справите с всички тези неща, или поне сте подготвени да се справите с всички тези неща, може да се окаже, че сте в една прекрасна ситуация на вие да сте си шеф и вие да определяте какво ви се прави и почти изцяло по какъв начин ви се прави. Реално да правите любимото си нещо на света. Това е, според мен пък това е лукс, който много малко хора биха могли да се похвалят с него, реално. И тук що мина едно Bentley. Като фриленсър не знам дали ще можете да си позволите да си купите Bentley. Или поне не първата година. Но да, хубава кола. А всъщност в момента отивам да снимам фотосесия в Пловдив, която е за корицата на една книга, която предстои съвсем скоро да се издаде. Не мога да ви кажа нито името на авторката, нито името на книгата, заглавието ѝ, но съвсем скоро ще видите за какво става въпрос. Обещава да е доста интересно. Всъщност вече няколко такива фотосесии снимам за книги. Това е много готино. Вчера гледах едно клипче на Prager University. Това е един YouTube канал, където качват много интересни анализи, съвети и така нататък, както за политически, икономически и какви ли не теми, така и чисто личностни неща, без да се изпада в някакви крайности. Там един от пичовете много хубаво сравнение каза: не преследвай страстта си, а преследвай възможността за работа и вложи своята страст в нея. Това, което искаше да каже, или поне като резюме на 5 или 10 минутното видео, бих казал, че това, че си добър в нещо, да го правиш за себе си, не означава, че ще можеш да направиш така, че да се издържаш от него. И всъщност не са нужни единствено познанията ти в тази тема, например фотография или дизайн, а са нужни много повече познания и умения, например разговори с клиенти, това да можеш да продаваш, това да можеш да обясняваш или дори маркетингови неща, за да можеш ти да си успешен и това, което си решил да правиш, да може да те издържа. Аз ще оставя линк за това видео под описанието, или в описанието под това видео, но това, което се каза, е реално да се оглеждаш за добри възможности, а не сляпо да вярваш, че единствената ти страст, например да си супермен, ще роди нещо хубаво. Забавното е, че колкото повече работя сам за себе си като фриленсър, толкова повече започвам да уважавам решението на хората, които не го правят. Хората, които работят на нормална работа от 9 до 6 или от 8 до 7 или каквото и да е, офисна работа или извън офисна работа, няма значение, но нормална работа разбирам това да работиш на трудов договор за фирма, която не е твоя, да разполагаш с отпуска, болничен и редовно изплащана заплата на първо, пето, 10 или 15 число, вероятно да разполагаш с офис, дай Боже, с служебен телефон, лаптоп, автомобил и така нататък. По никакъв начин не казвам, че е лесно, напротив, всяка работа има своите трудности, уважавам всяка работа, но е далеч по-лесно за разбиране от това да си фриленсър. Въобще много от проблемите, с които ще се сблъскате, ако решите да направите своето хоби професия, най-вероятно никой не ви е подготвил за тях. Камо ли HR или шеф на отдел да ви ги е разказвал на интервюто за работа. Нали? То просто няма интервю за работа. И всъщност има и още доста други неща. Да не говорим за недоспиване, режими на хранене,
и какво ли още не, неща, които може да ги приемате за съвсем нормални, всъщност се оказва, че става малка, една малка лудница. Но ако сте готови да платите тази цена и знаете в какво се въвличате, според мен си заслужава. Нямате си представа колко е яко чувството на удовлетворение да вършиш нещо свое си, по свой си начин, доколкото клиентите ти го позволяват, разбира се, но да го вършиш по свой си начин и така както го смяташ ти за правилно. Страхотно е. Да, имайте предвид, че нещата не винаги са толкова розови, колкото изглеждат. Да, те могат да са много розови и да са много приятни и страхотни, да се чувствате страхотно, но пак казвам, това цялото нещо си има определена цена и е далеч по-добре да я знаете преди да се захванете с цялото това нещо, да правите хобито си професия. Защото може много неприятно да бъдете изненадани в самия процес, когато вече сте го започнали това нещо цялото. Това са неща, които на мене ми се е искало да ги знам преди да започна, преди да напусна работа, примерно. Макар че, да си призная, повечето ги знаех. Аз си бях написал домашното доста добре и се бях подготвил за нещата, които ме очакват. Бях разучил доста от законовите неща, бях подготвил вече полето, в смисъл имах сайт, имах фейсбук страница, хората знаеха, че аз съм Георги и снимам. Така че, ако мога да кажа нещо, не започвайте от кръглата нула, подгответе си нещата, помислете, пробвайте да съвместите примерно настоящата ви работа с това, което искате да правите, от хоби да го направите професия. Пробайте да ги съвместите нещата и за известно време, примерно половин година, една година. Да, ще е доста трудно и никакво време няма ви остане, но е най-добрият начин да тествате всъщност това нещо, ще го бъде ли, няма ли да го бъде. Изчакайте скокче, хоп! Значи искам само да ви кажа, че по пътя има разсипани картофи. Това е скандал. А с ходенето на работа също нещо. Имайте предвид, че най-вероятно просто ще си направите home office, т.е. ще работите от вкъщи. Което, ако не сте го пробвали, пробвайте го първо какво означава да работите от вкъщи. За някои хора това звучи като мечта, обаче всъщност е много трудно. Постоянно има кой да те разсейва. Телевизор, диван, легло, може да си легнеш, да си починеш. По средата на работата ти идва примерно идеята, че трябва да почистиш хола, да почистиш банята или просто да правиш нещо вкъщи, което не е работа. Изобщо не е трудно да се окаже, че цял ден си правил неща от по 15 минути и всъщност никаква работа не си свършил вкъщи. Отделно ако имате домашен любимец или пък ако имате деца или ако половинката ви живее с вас и също примерно работи от вкъщи, става изключително трудно това цялото нещо. Да се концентрираш и да свършиш работа. Да не говорим, че в идеалния случай бихте искали да си обособите конкретно местенце за работа вкъщи или дори цяла стая, но това също е лукс, който не е евтин. Или пък ако решите да наемате co-working space или да си наемате офис, значи под 200-300 лева на месец няма как да паднете просто. И отново ще имате разходи за транспорт до въпросния офис, освен ако не ви е някакъв супер близък такъв. Такива хиляди неща те изкачат. Затова хубаво е си направите една сметка предварително, дали можете да си ги позволите и дали би имало смисъл всъщност да плащате цената за тях. Но ако много добре сте си направили тези сметки, и под сметки имам предвид не само финансовите, а и чисто личностните, и като време, и като внимание, и така нататък, може да се окаже, че сте в една страхотна ситуация, в която да работите сами за себе си, по проекти, които ви харесват, или по-точно да избирате да работите само по проекти, които ви харесват и наистина ви кефят, което е супер яко, и да направите хобито си професия и да се издържате от нея, и да се чувствате страхотно. Това на мен ми звучи супер яко. А и отличен опит смея да кажа, че е супер яко. Така че давайте.
ако има нещо, което наистина ви кефи, вярвате, че сте добри в него и мислите, че можете да се справите с всичките тези усложнения, които предстоят от тук нататък, давайте. Давайте смело. Напишете в коментарите под това видео какво е това нещо или ако вече сте го започнали дори, оставете линк към вашата Facebook страница или към вашия уебсайт, за да могат и други хора да го видят, да се възползват от нещата, които предлагате, както и да се надъхат също така. Стискам ви палци и наистина се надявам това да е вашето нещо и да имате желанието и нервите също така, всъщност да го направите така, че да е работещо и да ви носи, освен вътрешно удовлетворение, да ви носи финансови приходи. И пак казвам, напишете в коментарите под видеото какво е вашето нещо, което смятате да превърнете от хоби в професия или вече сте го направили. Поздрави от мен и до скоро!